Привет от мен, аз съм Киго от WebSEO и в това видео ще ви покажа как да си направите галерия с CSS, с Zoom Effect, като за целта ще ползвам ето тази снимка и ще ползвам редактора Visual Studio Code заедно с Live Server. Редакторът е безплатен под всяка операционна система, а пък Live Server е безплатна добавка към него, която позволява ние да виждаме резултата от нашия код в браузър. Това, което ще ви покажа, ето тази елементарна галерийка с Zoom Effect-че. Така. Тя е съвсем непретенциозна. Идеята е тук да ви покажа принципа. Даже не съм я направил responsive. Може и да я направя responsive сега. Така, сега. Записвам това нещо и ето браузъра ми се опреснява. Започвам писането на кода от нула. Като за целта, разбира се, си ползвам дописването на doctype от инструментите на Visual Studio Code. И сега за целта в самото body ще си създадем едно дивче, което всъщност е нашия контейнер, което дивче ще носи класа, примерно Zoom Effect, примерно. Вътре в това дивче ще си сложим, какво ще си сложим, също ще сложим UL и в UL-а, не в неподредения списък, това е UL-а, Unordered List, ще си сложим списък, List Item и оттам насетне вътре в списъка ще си сложим една картинка, която ние предварително сме си свалили, ето тази, така, след което затваряме това нещо, затваряме тага и си копирам така. 12 пъти си я копирах, защото искам да имам 4 реда по 3 картинки. Просто така съм преценил. Сега си записвам и така, защо не ми се обновява в браузера. Добре, просто ще изключа за секунда Live Server. Ще му дам Go Live. И сега то ще ми опресни. Така, ето това е нещото, което имам в момента. И сега ще започна да си пиша лека по лека CSS-а, като за целта ще си направя един стайл так горе в хеда на самия документ. И лека по лека ще започна да си правя стилизациите. Първо ще си направя един ресет, като за целта ще хвана всички елементи с звездичката и ще задам margin 0. Padding 0 и ще задам Box Sizing Border Box. С Box Sizing Border Box по-лесно ми е по-удобно да изчислявам, да речем, отстояние между елементи. Сега, следващото нещо, което ще направя е в нашия контейнер, а именно ето в този div, който носи симпатичното име Zoom Effect. Ето, написам си го тук. В него ще си направим няколко нещица, като ще си направя просто една рамчица, която ще бъде 3 пиксела дебела, солидна и с цвят. Даже ето, лилавия много ми харесва. Така, с лилав цвят, ето рамчицата се вижда от тук. И тъй като ще ползваме float по-надолу, ще задам overflow hidden. Така. Оттам насетне, следващото нещо, което ще направя и ще задам максимална височина и максимална широчина на снимките вътре. Ето по този начин. Max height 100% и max width ще задам също 100%. Така, сега след като записахме, ето какъв ни е резултатът. Така. Следващото нещо, което ще направим, свързано с нашата стилизация, е на самите ли елементи, на тях ще им зададем float, ще им зададем padding и ще им зададем определена широчина. Като за целта, това, което ще направим, просто си хващаме Zoom Effect, UL в този клас. Така, задаваме всъщност, хайде за да се вижда по-добре, първо ще зададеме широчината. Така, ето тази широчина, така. Ето вижте сега какво остава.
Другото нещо, което ще направим е fold left. Сега, когато запиша, ще имаме по 3 елемента наред. Сега ще видите това нещо така. И сега ще задам отстояние между тези елементи през padding. Padding 5 пиксела от всякъде. Така. Задали сме вече padding. И следващото нещо, което остава да направим, е самия zoom ефект. Сега, както виждате, няма zoom ефект. Разбира се, ние не сме го написали. Сега ще го напишем, като това става изключително лесно, много лесно, като за целта. Ще си направим един hover. И преди това, обаче, ще му зададем transition, за да преди да направим ховъра, т.е. ховърът е нещо, което се случва, когато поднесем мишката върху самия елемент, показалица на мишката, а пък преди това ще си зададем един transition, като transition спомага за по-плавния ефект. Transition специално за мен е много важен. И сега си задавам следното нещо на Zoom ефект класа в UL ли на снимките, конкретно на снимките искам да приложа този Transition. Transition и ще му зададем, колко да му зададем, каква стойност, например 0,88. Така. И сега вече остава да направим самия hover zoom ефект, отново същия клас UL ли image hover. Това означава, когато някой посочи върху снимката с мишката какво да става. И тук ще зададем transform, ще зададем scale и на scale ще сложим примерно 1,2. Сега записвам. И вижте какво ще стане, когато посоча върху мишката, върху снимката, не върху мишката, имаме един симпатичен зум ефект. Един много готин зум ефект. Така, сега това, което ще направя, е мобилна версия на това нещо. За целта просто леко ще си разширя това нещо, за да се вижда на цял екран как е. Така, ето вижте колко е готино. Я да видя каква е широчината само в момента. 870, когато е под 600 пиксела. Ето така всъщност. 600 пиксела. Така, когато е това нещо е под 600 пиксела, ще зададем на класа Zoom ефект UL ли ще му зададем display блок и ще зададем широчина 100% и padding. Да, всъщност нямаше нужда да го въвеждам, но вече съм го въвел. Така, и сега когато това нещо го минимизирам, ето вижте как вече имаме мобилна версия на това нещо. Така. Сега на мобилната версия можем този ефект да го изчистим, защото не е най-добре на мобилна версия. Ховер ефектите не се поддържат така добре. Там можем да правим други ефекти, но за това ще говоря допълнително. И за целта, тук това, което ще направя, просто ще си копирам ето този клас и ще му задам, така само да си го форматирам, за да няма тук обърквания после, да се чудим кое откъде. Transition None ще му задам. Така, добре, всичко е точно, даже мога на един ред да го поместя, за да ми е по-прегледно. Така, след това другото нещо, Zoom Effect UL Image Hover. Ще му зададем Transform None. И сега, когато обновя и отида пак на мобилната версия, така тези ефекти вече ги няма.
Това е това, което исках да ви покажа в това клипче. Надявам се ви е било полезно. Ето го отново. Аз съм Кико от webseo.com. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи. Чао!